това представление под Дигото, както и представлението Тютюн, поставени от Бина Харламбиева, просто за мен са връх в театралния сезон на Варненския театър през последните 2-3 години. Невероятен спектакъл. Много така адмирирам това, че произведение, което е предимно интересно на учениците, на ученическата публика, е направено с такъв мащаб, с толкова много хора, с толкова емоции, което е похвално, чудесно за избора. Много трудно е да пресъздадеш на театрален език един роман като Под Дигото, който е част от живота на всеки българин. И нашите актьори го правят по много вълнуващ начин, благодарение и на прекрасна драматизация на Юрий Дачев и, разбира се, на Бина. Забелязах публиката, която се разсмиваше много често, аплодираше по средата на спектакъла актьорите. Много рядко се случва така. Този спектакъл трябва да бъде видян не само от всички българи, но и от всички ученици, защото те мислят, че Под Дигото не е толкова вълнуващо произведение, има много стари думи. Но спектакъла му връща славата, за което благодаря на цялата трупа и, разбира се, на целия екип. Смятам, че това ще помогне на учениците да прочетат романа, защото в момента е представен по малко по-различен начин от както е написано в книгата и е представено много интересно и ще пробуди някак си учениците. Много се радвам, че публиката така се вълнува заедно с нас, защото и ние се вълнувахме много, когато репетирахме. Аз лично още повече. Ще съм щастлива това да продължи да се случва и да се оценява. И актьорите ми приеха много топло в трупата и съм им изключително благодарна. Аз благодарение на тях сега летя.